Но дори в този момент в маршрута да липсва върхът, гордост на хората от Неделинския край, вие в никакъв случай не пропускайте да го покорите. Връх Алада е най-високата точка в този район – 1241 метра. Той се намира на 20 км източно от Неделино. И тъй като сами по себе си цифрите говорят, че ще ви трябват доста сили за изкачването, то планината отново се е погрижила всичко да е лесно и в изобилие. Точно в подножието на Хилядника се е ширнала зелена поляна, която е идеално място за пикник. По празници често срещана гледка тук са чеверметата, които хората от съседните села като Гърнати и Бурево въртят сред наздравици от домашна ракейка. А както се оказа и в нашия случай, на трапезата им винаги има място и за неканени гости. Така заредени от добротата на тези хора, изкачването до самият връх ще ви се стори детска игра. След няколко крачки при навлизането в гората, пред себе си ще видите десетки малки горски пътечки, застлани с цветя, билки и всякакви дарове на планината. Всяка една от пътечките ще ви изведе с лекота и на самият връх Алада. А когато стъпите на най-високото място, веднага ще разберете, че малкото усилие наистина си е заслужавало. Гледката, която се разкрива във всички посоки, на стотици километри, ще затрудни и най-големият майстор на перото да я опише. Думите наистина не стигат, просто трябва да се види. Диво и девствено е всичко наоколо. Високи треви, непроходима папрат и камъни, много камъни. Ако обаче се гледате по-добре в тях, ще видите, че те не са вкопани в земята. Ясно се вижда, че са изсечени от човешка ръка. Макар и скрити от гъстата растителност, ще забележите, че всички те са подредени като за стена, като за някаква сграда или път. И ще се окажете прави, защото и това място крие своите си тайни. Тук римляните построили един от главните си военни и търговски пътища от Тракия за Беломорието. Легендата разказва, че от римско време, та чак до края на османското робство, горите и пътищата тук гъмжали от разбойници и обирчии. Те причаквали и обирали керваните, като често проливали невинната кръв на пътниците. Знаейки за тази смъртна опасност, много от тях заравяли богатствата си по пътя, с идеята, че ако оцелеят, на връщане ще си ги преберат. Но дали успявали, никой не знае. Много тайни истории крие в недрата си връх Алада и хората го знаят. Знаят го и управниците от Неделинската община. Скоро тук ще започнат археологически разкопки и проучвания и местните хора очакват това събитие с огромен интерес. Правя старата хора, кога излезе това златно радо, ще се оправи целият свят. Ще се оправи всичкото наше. И аз го намирам, понеже това златно радо почна да върват хората с железна върла. Това го нарича златно върла. Кой ще зарови там златно върла? Така съм. Колко мъдрост има в думите на стареца. Хората от Гърнати, селце разположено в самото подножие на върха, отдавна са разбрали, че тайната на златното рало е именно в труда. Но за съжаление, водени от митове и легенди, много иманяри от години разкопават огромни язви в сърцето на Балкана. Те роват редовно идват като туристи, пробват по там, търсят, ама не може нищо да намерят. Отзад имаше един бунар. Аз ще водим оттам да взимаме вода. Вече са трупан изровено там. Никаква работа само си. Че всички добросъвестни туристи са добре дошли в село Гърнати, защото местните хора, останали вече около 450 на брой, като добре нижат тютюн, така и добре посрещат гости. Всеки един турист, който би дошъл тук, смятам, че той първо ще се възхити на гледката, която има тук. Той ще бъде възхитен, че може да види гръцки територии тук от нас. С просто око може да види язовир Студен кладенец, който се намира някъде около на 60-70 км от тук. Цялата природа ни е гориста, Балкани. И реално казано, тук наистина човек може да се възхити на чистия въздух и на хубавата чиста природа.